Samantha. Jakoj den to vas te ima smisal? Smisal ste otkrije njakoj den. Mada ste sam moće bi, dosta ste sam staru bi, no vsičko ste mi svetne tozi moment. Njama da zadavam kupa prosi, naprimer kak li stignah me do tuk. Znam, če след година две няма детски страхове и в този мрак ще бъда смел на пук. Извинете. Щом растеш, ти избираш място свое в този луд свят. Не съм герой, но намирам пътя свой, дори да видя някой строшен и зъбат. Някой ден това ще има смисъл. Няма нужда да съм толкова смутен. И мечтая пак на глас, щом голям порасна, да видя смисъл. Смисъл да отиде някой ден. Всичко е наред.